Здравейте! Намирам се на площада, централния площад в Пловдив, така наречената Агора. Дали някога е тук била Агората на античния Пловдив е съмнително, но това ще се разбере, защото се правят разкопки там зад загражденията. В зелен цвят се намират поредни разкопки, да се види какво е имало тук. Сигурно се разкопават целия площад с времето. За да видят, има някакви улици и така нататък. Може пък гората да е била наблизо. Няма значение. Аз в момента, в сегашната Агора, имам предвид. Съм седнал тук, като минават много хора, всякакви хора. Улицата, главната улица на Пловдив започва тук. Искам да кажа някои неща, някои мисли, накратко, съвсем накратко, които ми се появиха, след като преди около час, малко повече от час, започна предаването Пловдивска обществена телевизия. Аз го водя, предаването на Агората с философ Ангел Занчаров, така се казва цялостното пълното наименование. И мина предаването, обаче стана така, че уния най-важни въпроси, които аз си бях така намислил и дори бях си записал да се подсетя, така протече разговора, че просто не остана време. Подминах ги. Не съм ги заобиколил съзнателно, а ги просто поради липса на време се наложи да не ги поставям. И ето сега тук искам да ги поставя. Темата беше: имаме ли нужда от будители днес? Във връзка с Деня на народните будители. Аз там казах някои неща, но истински важното според мен го бях оставил за по-нататък и така не дойде времето да го кажа. Ето сега мога да се кажа каквото там не успях. Аз исках първо да опиша какъв е човека, който се нуждае от будене. Запалия човек, така да се каже. Човека с заспало съзнание. Или пък зомбирано някакво, защото зомбираността или съзнание, което се намира сякаш под някаква наркоза, опоено съзнание, то именно е заспало съзнание, небудно съзнание. И такова съзнание именно трябва да бъде будено. Ние, ако не разбираме какво точно състояние се намира то, как се е оказало това състояние, тогава може да се окаже, че няма и как да му помогнем. Ние не можем да го будим, без да сме наясно защо е заспало. А той е заспало не случайно. Аз там говорих доста за това, че поради така и така устроената образователна система, съзнанията на младите вместо да се отварят, събуждат и да започнат да живеят един пълноценен живот, душевен живот, духовен живот, те биват капсулирани, затваряни и приспивани съответно. И един от факторите явно е калпавата, погрешно строена образователна система. Друг такъв фактор, и за него споменах там накратко, е медийната среда или начина, по който биват управлявани медиите. Медиите не се изпълняват за същинската задача. Те имат много важна задача, включително и, бих казал, така, в някакъв културен план, духовен план да
будят съзнанието, да казват истината, нали, да се борят за постигане на истината и тая истина вече има освобождаващо значение върху душите и по този начин и младите, и по-зрелите хора, нали, ще се пробуждат от това ще излизат от това състояние, в което са изпаднали. Едно крайно неприятно състояние, в което такъв човек не успява да схване смисъла, не успява да се замисли така задълбочено, че да постига смисъла. И че заспалия човек е немислещия човек. Който, чието мислене или чието ум не се изпълнява работата. От друга страна, заспалост, като признак за заспалост, аз разглеждам и това, че такъв човек емоционалността му не е достатъчно развита, в смисъл изпаднал в състояние на емоционална не мога да кажа емоционална безчувственост, е състояние на безчувственост, на неемоционалност, т.е. на емоционалната му сфера не работи подобаващо, не се изпълнява ролята, не се изпълнява функцията. Тя има огромно значение за постигане на смисъла. Тук пуснаха, ето вижте, това е нещо като там е какво е инсталация, вижте. Дали се вижда, тук е картини едно. И по тая причина той ще вдига шум и дано е по-така фонов този шум. И аз, разбира се, не мога тук да крещя, за да сякаш съм на митинг, нали? Този площад, на него се провеждаха доста митинги. И младите се връщат от училище, децата, и крещят здраво. Те са мълчали там 5, 6, 7 часа. Това фонтан започна да ме пръска мене тук. Видите ли как так му се задълбочих и започнах да философствам по важна тема и се намериха фактори, които да ме отклонят от задачата ми. Аз трябва да отида на друго място, най-вероятно. Колко пречи да отида и в движение дори да подържа. Тук не се толкова много, някакъв прашец от водата идва. Значи и заспалия човек е немислещия човек и човекът, чиято емоционалност не работи, не се изпълнява задачата, безчувственият човек. Притъпени чувства. Не работеща чувствителност, аз го наричам това състояние емоционална инвалидност. Хората, чието съзнание е в такова състояние, са нещо като емоционални инвалиди. Тия хора не успяват да постигнат смисъла, защото смисълът, ценността на нещата, такива каквито са нещата за нас самите си, това се постига чрез чувствата, чрез емоциите. Много сериозен дефект, по моя преценка, е когато емоциите не си вършат работата, емоционалността не си върши работата. Такъв човек наподобява животното, той наблюдава света с едно тъпо недоумение и една безчувственост най-вече в случая. Хем не умее да мисли, хем не разбира смисъла, хем не чувства, защото дори интуитивно истината от един по-развит човек се долавя. Но ако чувствата не работят както трябва, ако са изкривени, има в случая извратена чувствителност и по този начин този човек вижда нещата съвсем превратна светлина, по съвсем
неверен, запачен начин. То това е всъщност неразбирането. Неразбиращия, немислещия, безчувствения човек, в това се изразява неговото състояние на заспалост, на небудност. Вкратце това мога да кажа тук. Разбира се, това се налага да бъде осмислено по-сериозно, да бъде описана феноменологията, така да се каже, на това състояние на заспалост и небудност. И за жалост, млади хора, даже пак и зрели хора особено, са стигнали до едно такова състояние. Те уж се бодърстват, пък всъщност спят. Защото човека, будното състояние, той се занимава с какво? Съзнанието му е будно, мисълта му е будна, чувствата му са будни, всичко му е будно. Когато заспи, всичко заспива и по този начин той човек, както по време, той вместо да възприема реалността каквато е, в точен смисъл, той сякаш сънува тази реалност, тази действителност и някакви фантасмагории, някакви лъжливи неща изпълват съзнанието му, всичко го възприема. Даже бих казал в един приказен план, но нямаш нищо общо с реалността. И сега знаете ли какво означава да си будител пък? Значи ето минавам да опиша до някъде будителите какво съзнание имат. Те първо, за да си будител, трябва да си с будно съзнание. Не може да спал човек да буди. Други хора, заспалите хора приспиват други хора. Само като наблюдаваш даже един хубаво заспал човек и на теб се приспива. Представете си масовия българин, около него само заспали хора. И те му въздействат така, че и той заспива. Приспивно му въздействат. Така наречените, стана дума в предаването, наши медийни звезди, те са си присвоили всички така права, те са присвоили някаква величавост, мислят се за велики. Техните книги, ако изобщо са написани някакви книги, са на най-предните витрини на книжарниците. Те са нашумели, медиите им дават трибуна и така нататък. Те печелят пари. Общо взето при тях главно, вероятно, парицата е движещия стимул, а не някаква духовна мисия, визия, визионерство, мисионерство и прочее. Тия нещата са бошлат работа според тези герои на нашето време. И аз там казах пък, че истинските будители, доколкото аз смятам, че има такива, навсякъде. Значи не може да приемем, че някой човек е съвсем заспал. Всеки човек е на път да се пробуди у себе си едно здраво съзнание, един здрав дух, здрава мисъл, така нататък. Всеки от нас е на път. Някой се е пробудил повече, друг по-малко. Човек си търси подходяща компания. Будният търси будни и му е приятно да общува с тях. Заспалят, вероятно, с заспали хора си общува. И такъв човек се чувства комфортно в такава една компания, среда. Значи, ти, които са по-напреднали в своето състояние на будност, те могат да станат будители. Те неизбежно са будители. Няма как, ако си буден, да не си будител. Значи, представете си, ако са малко будителите у нас, на пръсти, ако се броят, значи заспалите са тия, дето много малко са събудили, са прекалено много. Те са огромно множество, потискащо даже. Огромно множество, колосално. Масово небудни хора около нас. Те уж приличат на будни, имат някакви там съждения, плахи опити да се замислят, да казват нещо, да чувстват нещата, но наради недоразвитост на душевните сили,
тези зачатъчни движения към будността не са довели до кой знае каква коренна промяна и те пак пребивават в някакво полубудно състояние, по-заспало и общо взето тенденцията такава, че приспивността е по-силна и водеща и тя пък унищожава остатъците на будност, сънят обхваща цялото съзнание, така че трябва непрекъсната борба да съществува между будност и небудност и в индивидуалното съзнание, пък и в масовото, в смисъл съзнанието на общността. Там се борят тези две тенденции. Масовия в план на общност, нация се борят тези две тенденции. И за жалост у нас надмощие взяла тази огромно количество от хора с спящи, неразбиращи, недоумяващи, живеят с фантазии, фантазми, лъжи, митове, наивници, причина, страшна наивност, непростима наивност. Губим се смисъла, объркани хора, не знаещи какво да мислят, не знаещи какво ще заслужава човек да иска и така нататък. Пълно е с такива хора. По моето виждане, бяхме почнали будителя да описваме. Трябва човек постоянно да проявява някакво усилие да пробужда от себе си здрава мисъл, здрав усет. Това става чрез упражняване, чрез мислене. Примерно общуване с изкуството, четене на книги, слушане на музика. Това ще развие твоята мисъл, духът и чувството. Примерно да четеш поезия, ще ти развие чувствителността. Това зависи на какви поети ще попаднеш, защото има, може би, някакви такива некадърни, манерни поети, които може тяхната поезия да е приспивна. Има такива. Има и будещи поети. Зависи на какви ще попаднеш. Има философи, които са много приспивни, действат. Техните книги ужасно приспивни. Не може човек по 2-3 изречения, като се опитва да прочете и заспива. Едно будеща философия, будни философии, чието съзнание и дух е буден и по тази причина тия хора успяват да будят други хора. Как се отнасяме към такива хора у нас, колкото ги има, аз смятам, че ги има, но ние не знаем за тях, не можем да научиме, не ни позволяват, медиите ги държат в изолация. Те нямат трибуна, тези хора пишат книги, които книжарите не доставят до книжарниците, книги, които стоят в складовете, които няма да стигнат никога до ръцете на читателя. Това на мен, примерно, ми се е случило, много добре се познам, преживял съм го. Сега, за да се продават моите книги, трябва медиите да ми правят реклама към мен. Когато мен ме поканят някога, рядко случаи, но ме канят чат пак, много рядко. От кумова страна, там никога не са ме представили примерно като автор на книги, защото да не би, не дай Боже, да ми направят реклама с пазарна. Да не би някой да се чуе за моите книги, пък да се заинтересува и да си купи книги. Значи трябва да вредиме на ближния. Ние сме такива и ме представят какъв ли не, но само не като човек написал повече от 30 книги. Аз не знам колко книги трябва да напиша, за да ме признаят за пишещ човек или за писател и да ме представят като такъв. Съответно, други хора една книга написали и пътуват от медия в медия и казват: аз съм писател, аз пиша втората си книга, аз съм много велик, слушайте на мен, удрят се по гърдите и съответно им свалят звезди, водещите и провъзгласяват тях самите за звезди. Кой има, бе? Що дойде тук? Да ме оплескаш вода ли? Не.
Я го гледам. Защо? Защото всичко мога да очаквам от такива. Не си правя нищо. Ти това ли те интересува? Говоря си тук с един приятел, а ти дойде да ме подслушваш един вид. Ми не е хубаво това. Както и да е. Така. Общи линии, това момче ми прекъсна мисълта. Дойде аз помислих, защото басейна тук хвърлят камък и ще ме оплискат. Знаеш ли, той има в главите тези деца, горките, тръгнали са на училище. Аз малко остро реагирах, нищо. Дойде точно за мене, нали пък има място къде да бъде, но той дойде зад мене и аз това ме подразни и му казах тия неща. Тръгнаха си, отиват на училище горките деца, там ще стоят като арестанти часове наред, учителките ще ги изпитват, ще ги тормозят, ще им диктуват самата истина, няма да им дават възможност те да се замислят и по този начин ще ги правят зомбита, ще им помагат да затъпяват. Между другото, и с това ще завърши. Има много учители, които играят роля не на будители, а на приспиватели, които направят всичко възможно, за да приспиват мисълта, съзнанието, чувствата, волята, всичко на младите хора. Да ги правят емоционални инвалиди, умствени инвалиди и така нататък. Това те изпълняват една репресивна, усъкътяваща функция, която им е възложена от образователната система. Дефектна образователна система и тия хора не се вносят да изпълняват тази функция. Те са нещо като самите те, за да го правят това, явно съзнанието не им е будно. Не, аз казах, не може спал човек, безразличен към истината човек да бъде будител. Тия хора сами не търсят истината, по тая причина няма как да помогнат на младите те да станат търсачи на истината. И ето, изпиват ги младите, доколкото може сам, така според това, което Бог му е дал, душевни сили, духовна сила, доколкото на всеки ни е дадено, се съпротивляват младите, някои ще устоят, но това ще бъде същинско чудо и рядкост, а повечето ще се поддадат, ще им напълнат главите с идиотщини, с ненужни знания, ще затлачат мисълта им с ненужна информация. Те вече няма да са в състояние критично, свободно да осмислят реалностите. И ето това са вече бълва системата за спали хора, зомбита. Страшна работа е това. Такъв човек много трудно може да бъде изваден. Ето сега това е важен момент, как да бъде изваден от такова състояние един човек. Доколкото е по-млад, колкото е по-млад, според мен, толкова по-големи шансове има младите, може да им се повлияе, могат да бъдат пробудени. Значи ужасно непростимо е това, че търпиме такова състояние в образователната система. И ето аз съм някакъв, смея да се нарека Дон Кихотовец, от човек, който целият си живот даде за просветата, бил съм учител, тия години работил съм за доколкото ми стига силите да просвещавам, т.е. да будя духовете на младите, мисълта им и съответно системата в един момент ме възприе като враг и се разправи безпощадно с мен, намери си своите там цербери, защитници, стражи и прочее и ме изритаха. Пак съм сега учител, вече обаче извън Пловдив, в глухата провинция, така се каже, в едно градче, Раковски, съм изпратен. Там се каже един ученик, с това вече завършвам, ми казва: господине,
такъв. Там го каза преди 2-3 дни, аз още не мога да го асимилирам и не съм го писал, но ще го кажа тук, господин, такъв интелигентен човек като вас, как изобщо е дошъл тук? Вие какво мислите? Какво правите тук? Ние тук сме хора изостанали, тъпи, неразвити и простаци сме. Вие какво търсите сред нас? Като ми каза това, аз му викам, защо пък да сте такива? Викам, не сте такива. Не сме. Аз вика, смятам, че сме точно такива, ми казва той. И като ви видях в първия момент, се запитах какво търси той човек тук, сред нас. Такъв интелигентен човек. Аз викам, благодаря, че ме възприемаш като интелигентен, може да съм такъв. Работата ми е да разговарям с всякакви хора. Не дай да се подценяваш. И вие сте същите, както не дай да мислиш, че примерно по-лъж са много будни, интелигентни. Младите сте еднакви навсякъде. Това му казах и прекратих да разговарям. Така, стига толкова. Спирам.